Айде. Ама дали наистина има звук или не? Наистина не. Топото, като натиснеш копчето, ще изпише, че записва. После ще го гледаме и ще видим. Добре. Ако ти трябва да пееш, ние само стоим и си отваряме устите. Добре, айде. За какво скрити? Химна, супер чиво. Я кажи как почва. Горда стара планина. Айде, тук заставаме. Не, ние сме долу. Аз ще ви суфлирам. Знаеш кога съм пел от пьоза последно? Айде, без стига си се излагал. Аз си излагам. Пейте. Кажи кога почваш да снимаш. Айде, готово. Горда Стара планина. Не Дунава. Слънце Тракия огрява, над Перина пламене, родино мила. Ти си земен рай, та хубост твоята прелест. Нямат край. Да, трябваше след тя купим да оставим, защото много сме зле.